Здравейте, приятели! Аз съм Никол Писи Билд и днес дойде време да ви покажа частите, които избрахме. Знаете за нашото предишно видео, в което си говорихме и ви дадоха едно задание за един бял билд, който вие трябваше да построите, да дадете конфигурацията, да дадете частите. Много благодаря на всички, които се отзоваха. Имаше страшно много коментари в YouTube. Във Фейсбук, взехме предвид вашите мнения, конфигурации. Неесно, имаше доста интересни неща. Лично аз съм доста доволен от всички, които се включиха. Благодаря ви, и в крайна сметка, а, конфигурирахме нещо, което е между всички коментари. Съответно, има нотка PC Build в, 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 в на част, което съм нормално. Та, а, няма повече да говоря глупости, прикамвам операторът да дойде насам и така, започна с котията, защото тя ви е много ясна, за който не е гледал предишния клип, нека го гледа тук горе вляво, ляво в дясно, не знам колегата някъде ще го постави. Гледайте, защото там показахме ето тази котия, това е торент, бял, компакт и съответно показахме ето този охладител, който е Thermalright, Assassin 120 SE, белия вариант. Та идеята беше а, съответно да се получи един бял билд, който да е модерен и сравнително кост effective. Сега, колко cost effective се получи при нас, вече отделен въпрос, това е защото а, все пак белите части са голям кът. И ако искате някое по-старо поколение, тук там е за AMD се намира една платка, аз се знам, Rockstrix B550A, която е бяла и всичко друго е леш, т.е. няма. А, за Intel, да сложиме 10 или 11 генерации, вече не сме актуални. Затова, естествено, в нашата конфигурация избрахме да сложиме 12-то поколение Intel. Защо 12-то поколение Intel? А, да, като цяло, така не е, че вече цените на хардвера са високи, но то става инфлация, всичко е високо. Но все пак това е един от най-добрите процесори в момента за гейминг. И искахме да направим сравнително мощна машина, да не е най-доброто, но да е достатъчно добро, че да върши работа за напред във времето. Или ако вие решите, като излезе новото поколение Intel, а то ще е съвместимо с LG 1700, да може да приема да си смените процесора, ако вие прецените. Сега, т 12600 kf е процесора за нашата конфигурация. Второто най-важно нещо, видеокартата. Uh, естествено нямаме огромен избор на бели видеокарти, затова се спряхме на ASUS ROG Strix RTX 3070 OC White Edition. Uh, показвали сме няколко пъти uh, братята на тази карта 3080 и 3090, нали, те има 3070, 3080 и 3090, белите варианти, толкова няма 3070 Ti, няма 3080 Ti и така нататък, това е положението. С видеокартите бяла, освен варианти на Gigabyte, uh, Vision, uh, 3060 имат там, 360Ti даже ние ги в нашия магазин, 3070, 3070Ti даже имат, uh, но пък vision Окей, okay, като карта. В смисъл, не е лоша картата, въпросът е че има една лилава... Uh... Ма не е Strix. Да, не е Strix, но има една лилава uh, лентичка, която седи така отстрани на картата и когато се постави в uh хоризонтално положение или лавата лентичка много си, много си, личи и това мен лично ме дразни, защото искаме бяла визия, не искаме никакви лилави лентички. И затова в случая се спряхме на Asus ROG Strix x RTX 370. Нямахме голям избор пак казвам. Да, в някакви коментари четахме за неща, които вече не съществуват на пазара. Имаше такива коментари за части, които са вече от преди 5-6-7 години. Няма как да се намерят. А, затова мисля, че картата е достатъчно мощна, достатъчно адекватна и изключително красива за един такъв бял бил. Все пак трябва да гоним и естетика. Нали, смисъл, имаме хубава котия, имаме много модерен и хубав бърз процесор и съответно нямаше как да сложим нещо, което а, нямаше да завършва нашия билд. А, така, памети, а, обичайните за подозряни, Corsair Vengeance, RGB Pro SL, а, DDR4, Uh, на 3200 MHz, два кита, т.е. искаме 4 почки, за да светят и четирите памети. И така uh, се завършва визията на компютър. Четири почки винаги е много по-яко, знаете. Uh, сега при паметите имаше по-голям -по избор на, на бели памети. Мисля, че сме избрали среден, средни памети, които не са много скъпи. Не може да изберем и g skill макар че. Ще... Да, има там бели памети g skill В новата им серия uh, с DDR5 имате ни белички, но те не светят. Но както и да е, имаше по-голям избор за памети бели, отколкото за видеокарти. Но аз мисля, че Corsair, освен че свети уникално тази памет, мисля, наистина, че бито е топ, а, са и доста, доста добри памети. За... Да, може да се управляват с един софтуер с Asus, да, Asus дъното, което вече Гроздан тук ме подсеше да ви покажа, че дъното ни е естествено Z690 Rockstrix, а D4 е това, смисъл, защото има и с DDR5, което не е D4, но ние ще ползваме DDR4 памети. Сега, това дъно ви е много известно. Ние го показахме още на, лънча на, 12 то поколение. А, аз го ни го бях изпрятели още преди да излезе на пазара. Имахме и семпъл на, на процесор 12600K. така че това дъно е... Какво да ви кажа? Много компании трябва да имат пример от това дъно. Особено има едно бутонче за PCI Express, където е... Просто е толкова малко нещо пък да носи толкова голям смисъл. Наистина е най-голямо попадение. Дъното е изключително добро, мощно. Има всичко, което ви трябва на него. M-двойки, Wi-Fi, VRM, на VRM-ите, памети. В обществото няма нещо, което да ви трябва и съответно да ви липсва. Дъното не си е много качествено и съответно е в бял цвят. В бял цвят. Сега. Uh, имаше тук спор между, между нас и във фирмата, дали да направим AMD конфигурация, да направим Intel конфигурация. Имахме вариант, в който вместо да използваме 12600 KF и това дъно Rockstrix z 690 AD4, да използваме AMD. Като при amd имаше вариант с 5800 x 3D, който е много сериозен процесор, е много сериозен процесор, и Rockstrix B550A, uh, бялото дъно, и да ви кажа, излизат на една цена. Нали, в смисъл, двата процесора, т.е. дали ще изберете Intel платформа или AMD платформа, излизаха на една цена 10 лева разлика. В смисъл, AMD ти 10 лева по-скъпо, при това, че ще давате не малко пари за такъв билд, сега 10 лева едва ли ви бъркат. но всъщност а, решихме, че с излизането на m 5 тази година, а, uh, 4 вече няма да е толкова актуално. Тоест, uh, тук все пак си взимате най-актуалното, uh, най uh, като преформарс uh, от Intel и имате възможност да смените по-натам процесор. Uh, което е голям плюс в случая. Uh, така че, в крайна сметка, се спряхме на все пак и B550 не е high-end. Uh, не, че дъното е лошо, ще се справи със сигурност с 5800 X3D. Uh, не подценяваме AMD платформата. Едва ли ще има разлика в преформарса спрямо от това тук, нали? което сме избрали, но а, решихме просто да е Intel. Сега някой ще казват, вие сте Intel фенбойчета, Shield, Milt и, Shield, и някакви такива неща. Не, просто решихме, че за нашия билд Intel в момента ще е доста по-актуален и ще е доста по-търсен в случая. А, така, продължавам напред. Захранване. Курсар RM 750X. Бял, разбира се. Бели захранване също в момента няма кой, знае колко голям избор. Имаше възможност да е Cooler Master, Курсар, имаше възможност да е още, някакви, още някоя друга марка, но това захранване се, достатъчно се е доказало във времето. Достатъчно мощно е 750 W, Gold ще захрани цялата ни конфигурация без абсолютно никакви проблеми, че дори Някъде да, ако решите да смените а, видеокартата, да може захранването да, да поеме по-голям товар. 750W, пълнодостатъчни. Като вид захранването е супер готино, с бели кабели идва само да кажа. Но, сега като до кабелите, а, понеже искаме да е шарено, да свети, да е модерно, а, сме си избрали и на GELIT Astra а, моделите а, кабели, светещи. Uh, лампички, както вика Гроздан, да uh, има лампички. Uh, 2, uh, това е, 24, uh, това е Dual 8 пинов за видеокарта, и имаме един uh, 24, т.е. ще имаме светещи кабели, ще имаме светеща памет, ще имаме светеща охладител, общото светеща карта, общото компютър ще свети, светеща памет. Идеята тук е бял билд, но светещ билд. Мисъл, гониме и лампички. Тук сега Гроздан показва и съответно имаме uh, ленти RGB на Cougar. Uh, това са ленти, които сме слагали и преди. достатъчно адекватни са да, да засилиме още повече светлината вътре. Uh, имаме KC3000 uh, SSD. Uh, това ще е единствения сториж в uh, конфигурацията, uh, за който не е гледал. гроза направено много на хубаво ревю точно на този диск. А, така че най-вероятно ще има линк в описанието към видеото. гледайте го. А, наистина много качествен диск излез на KC3000. Не отстъпва и на 980 Pro, и на Western Digital SN 850. Аистина, диска е топ във вариант 1 тб Да, го знам такова е 1 терабайт, защото тук гигабайт. Да, 1024 гигабайт, 1 тб В днешно време, знаете, пространството е от голямо значение. Вече 500 гигабайт е стандарт. Вече нагоре си е в плюс всеки един гигабайт, който получавате, защото игрите станаха големи, софтуерите е също, Windows са порасна и той, така че един терабайт е напълно достатъчен за нашата конфигурация в момента, но най-хубавото е, че винаги вие може да си апгрейднете, Storage най-лесно се апгрейдва, дали искате M2, M2 още или 2,5 инчови дискове или 3,5 инчови дискове, няма никакъв проблем, може да се монтират вътре. Сега, нещо, което липсва в момента, е вентилаторите. Ще има а, бели вентилатори. Чакаме ги да дойдат. Затова не може сега да ви ги покажем. А, като идеята е, отзад има един 120 и отдолу има две по 140 бели вентилатори. Най-вероятно ще са термалтек. Едни много доказани а, вентилатори на термалтек, къде сме сваляли много пъти в машините. Много добре светят. Може би ще и нещо друго. Ще видим какво а, всъщност ние имаме идея, имаме поръчени вентилатори, които ще дойдат тук в нашия магазин, така че ще изберем да видим дали ще са те или ще са някои други вентилатори. Като цяло, само вентилаторите ни липсват, но всичко друго вече е тук. Може да почнем да пристъпваме към сгубяване. Вентилаторите винаги може да ги добавим, няма никакъв проблем. Започваме работа и ще ви покажем съответно след това как се е получил нашия билд. Ще кажем колко пари струва. Да, сега няма да ви казвам цената. В следващото видео ще видите а, готовата конфигурация и ще ви кажа колко пари ще излезе. Това е конфигурацията. Очаквайте клипа с губяването. Ако пък искате да видите други наши конфигурации, които сме правили, влезте в а, нашата Facebook страница. Там има картинки и билдове, на които сме правили много яки билдове. Абонирайте се за наша Facebook страница, абонирайте се за нашия Instagram. Може да на pcbio.bg, да изберете някои от преконфигурираните конфигурации или съответно си сгубите вие чрез нашия конфигуратор. ако не, пък може винаги да ни се обадите и да ви сгубим някаква подобна машинка спрямо вашия бюджет и изисквания, разбира се. А, имаме мейли, може да ни пишете, така че който е решил, може да се свърже с нас, винаги ни намери в интернет, в социалните мрежи, навсякъде показваме много яки неща, правим много яки неща в PCB. Така че това е, пристъпвам към работа и това ще се видим в следващото клипче. Чао!